По другите въпроси, които са обсъждани, това са и въпросите за модернизацията на стадион Пионер, където отново ние нямаме яснота. Има ли проект, той етап от цялостния проект ли е и какво всъщност трябва да бъде извършено, та ни трябват още 38 хиляди, при условие, че не е започнало реализирането на 200 хиляди, която е целевата субсидия. Тоест и тук нещата са в някаква имагинерна посока. Отново сме готови да гласуваме доверие и да включим в програмата тези 38, до днес сутринта бяха 50 хиляди, но трябва много сериозно да бъде обяснено на какъв етап, въз основа на каква сметка, започнало ли реализирането на 200 хиляди. Въобще по този въпрос аз очаквах разяснение в залата. Благодаря. За стадион Пионер преди време е бил изготвен проект, който е бил на стойност 700 хиляди лева. Когато ние получихме тези целева средства от 200 хиляди лева, ние смятахме, че можем да използваме този проект. В последствие стана ясно, че трябва да изработим нов проект, в който да възложим дейности, които да може да се извърши строително-ремонтни работи, така че да се приключи дейността по стадион Пионер. И в тази връзка ние помолихме автора на проекта да направи нов проект, който проект е минал на обезсуд. Той е одобрен и към момента ние имаме технически проект със своите части, съобразно това какво трябва да се предприеме. В тази връзка аз бих искала да ви запозная какво всъщност ще се извърши, ако наистина се предприемат тези строително-ремонтни действия. 238 хиляди е обявена наистина обществената поръчка. За тогава, когато е дадена като актуализация капиталовата програма, беше отново индикативно. Затова е 250 хиляди като начало конкретно, адекватно вече по техническото задание и по проекта, който ни е даден, конкретната стойност е 238 хиляди с ДДС. Ще бъдат извършени строителни работи, ремонтни работи и те касаят инвестиционен проект в фаза технически. Строителните дейности по полагане на основа съгласно архитектурен детайл, полагане на дренажна система, изграждане на фундаменти за предпазни сгради по късите страни на игрището, разчертаване на игрално поле, монтаж на футболни страни. Основният подход към терена съгласно проекта е предвиден от север. По късите страни на игрището е предвидено да се фиксират фундаменти за изграждане на предпазна ограда от метални стълбове плетена мрежа. По проект игрището ще се отводнява посредством дренаж, а за да се ограничи от общия терен, се сепарира чрез алейни бордюри, показани в архитектурния детайл. Размерите на игралното поле, включително обезопасителните ивици около него, са с размери 72 на 48 метра. Преди полагане на дренажните тръби следва да се извърши моделиране и трамбоване на терена за постигане на необходимите наклони. Полагането на дренажните тръби да се изпълни по детайл съгласно приложения инвестиционен проект. От северната страна на игрището ще се изградят ревизионни шахти с референтни на наклона дълбочини. Събраната дъждовна вода е предвидено да се отвежда в прилежащото до имота дере. Конструкция и материали. Дренажните тръби ще се облицова с геотекстил и ще се покрият с трошен камък. В останалата част на основата ще се положат следните пластове: земна маса, трошен камък, инсталация ВИК, дренаж игрище, площадка отвеждане на дъждовни тръби. Дренажната система ще се изпълни с перфорирани дренажни тръби. Това е, което се предвижда да бъде изградено по отношение на проект Пионер за тази сума от 238 хиляди. Ако в последствие се намерят други средства, ще бъде предложено следващ етап на изграждането на цяло като стадион.